Уважаеми зрители, добре дошли в предаването Нови хоризонти по телевизия СКАТ. В края на септември, началото на октомври, направихме три предавания, посветени на пенливите вина. Тогава се затваряха, така да се каже, бъчвите, наливаше се виното и аз се позволих да дам някои съвети на по-неопитните винопроизводители. Сега предполагам, някои пак по-неопитни или пък по-нетърпеливи вече са отворили бъчвите и опитват виното, дано да е станало на всички, но и да не е станало във втората част, мога да ви дам също съвет за тези, които като са отворили бъчвите, се оказало, че вътре има оцет, а не вино. И затова има изход и аз съм се постарал и на тези начинаещи по-скоро да им дам някакъв път, така, защото имам един племенник, който е технолог в производството на вино и той казва: Войчо, след като сложиш виното в съда вече, той има два пъти. Единия път е да тръгне да стане вино, втория път е да тръгне да стане оцет. Няма среден път, по който да направиш нещо средно. Между другото, като подготвих предаването, се сетих, че нашите братя в Македония имат понякога едни такива много изостанали, които при нас е изоставени вече звуци, те примерно не казват истина, а казват вистина. Не казват редно е, добро е, а казват вредно. И в тази връзка и аз се попитах, бе, вредно ли е моето вино, пък аз, което съм направил, дали е вредно, дали няма да получа нещо друго, а не вино, още не съм го отворил, за да видя какво е станало. Но като казахме за нашите македонци, аз се купих тяхно вино и да ви кажа от района, който няма да споменавам, защото някой веднага би санкционирал телевизия, скат, че правя реклама на македонско вино, но направили са го много добре. Справят се нашите хора и вината им са много добри. Аз пък смятам, че и нашите вина са добри, но прекалено малко се коментира, прекалено малко предавания има за това богатство, което ние създаваме, а именно виното. Днешното предаване, както казахме вече, ще бъде посветено на виното и дано топлото време наистина тази есен не се е подиграло с труда на някой от вас. Сега искам да започна от към гроздето и с голямо съжаление да ви кажа, че виното е голям бизнес, но също така голям бизнес е производството на грозде. То по нищо не се отличава. Някои винени сортове стават и за консумация, знаем ги кои са. Също производството на десертно грозде се стимулира. Но така иначе България е един просто район в света, в който не се използват и тези възможности. Аз и друг път съм говорил за това, че ние ходим по златна земя и се молим на съседите, кой да ни даде грозди, кой да ни изпрати ябълки. Нека да видим сега на таблица едно, да видите хората какви печалби трупат и то пак на първо място е една страна, която е много изненадващо да е там, Китай. Китай е най-големият износител, представете си, на десертно грозди в света. Страната, която има 1 милиард и 400 милиона души. Аз съм говорил с китайски специалисти и те са ми казали, че има достатъчно грозди в Китай, достатъчно произвеждат грозди, защото там традицията е да се яде грозди, а не да се пие вино. Вижте, втория износител на вино е Перу. Кой е чувал за Перу? Кой знае, че тази държава изнася около два пъти повече грозди и нещо, два пъти и нещо повече грозди от Испания, Чили,
Италия, Съединените щати също, голям износител на грозди в света. България в тази класация няма, благодаря за таблицата. Няма да я намерите нито там, където има 1% от световния износ. Няма да я намерите и при 0,1%, няма да я намерите и при 0, колкото нули искате отзад, едно. Защото България не изнася никакво грозди, България не изнася грозди на пазара вътрешния си. До там се докарахме, уважаеми зрители. Аз се питам до кога ние българите ще продължаваме да правим така бизнеса на нашите съседи, когато те идват да ни продават грозди, да ни се смеят на ума. Да ни се смеят, значи това да продаваш на българите грозди, да внасяш грозди, е все едно на някой краставичар произвеждаш краставици, да отидеш да му закараш краставици, да искаш да му ги продадеш. Или пък да отидеш на Северния ледовит океан, там където живеят ескимосите в Северна Канада, и да искаш да им продаваш купчета лед. Същата работа е. Никаква разлика няма. Никаква разлика някой да продава в България грозди. А магазините са пълни с вносни грозди. Представете си какъв срам е това нещо за нашата нация. Сега искам да ви кажа пък, намерайки се в един пазар от 500 милиона граждани, които искат да ядат грозди, какъв е вносът на Европейския съюз извън страни на Европейския съюз, защото не стига грозди. Е сега на таблица 2 ще видите каква ниша има, какво чудо има в Европейския съюз и България не се възползва от него. Вижте, по години съм дал, всяка година в Европейския съюз се внасят 600 хиляди тона, близо 700 хиляди тона в годината преди COVID-кризата. 700 хиляди тона или по 1 килограм и половина на всеки жител на Европейския съюз се внася вноса, и то за милиарди евро. В същото време България, благодаря за тая таблица, България по никакъв начин не се възползва. България не иска да продава продукт, който, аз не знам, вие сте ходили сигурно в Западна Европа, но дали сте видяли някъде да се продава грозди, които да струва под 2 евро. То може би ще бъде в началото на сезона, когато има страшно много грозди, когато им са препълнени складовите хладилници, и тогава да го пуснат под евро и 50, но и то ще е някаква голяма рядкост. Представете си, ние да не искаме да продаваме, айде тук да го изкупят по 2, по 2,50 да го изкупуват килограм грозди. Чувате ли, 2,50 килограм грозди, след като от един декар може да изкарате спокойно 1 тон. Защо се получава така? Какво ни пречи? Според мене, пак аз ще го повторя във втората част това и ще го повторя винаги в това предаване, докато най-после не се приеме закона, който да регулира стопанските взаимоотношения в селските райони. Ние нямаме закон за браншовите организации, ние нямаме ред, по който производителите на грозди да бъдат събрани на едно място в един регион, защото закона, който подготвихме в Народното събрание и който аз за всичко обвинявам, може би неправилно вожда, но вожда е човека, който спря страшно много такива хубави законопроекти. Разбира се, нали сещате се, в България няма 5 вожда, има един. Е, сега един се гласи и той да става втори вожд, но не знам дали ще си изкара мандата в президентството един там. Както и да е. Но ние подготвихме един закон, който трябваше да влезе в зала. Трябваше да не беше подготвен, една невидима ръка в ГЕРБ го спря. Тая ръка спира много такива хубави неща, защото ако ние нямаме добра организация, уважаеми зрители, сред производителите, тя да е така на държавно равнище, взето решението, така се ченува в браншова организация на производителите на грозди. Защото най-много да има две. Едните да са производители на грозди, други да са производители на вино. Това да са двете браншови организации в този отрасъл, но да се знае как се влиза вътре, да се знае какви правила важат. Те самите вътре да се следят за качество едно от друго. Ще стане дума по-нататък за виното, че вече имаме сериозен контрол. Наистина имаме сериозен контрол в
производството на вино и така, нали, не може да се появят някакви фалшиви вина на пазара и да се продават, нали, измежду качествените вина, които вече наистина ги има. Но нека сега да поминем пак, както се знаем ние и в други случаи, как стои въпроса в света с най-големите производители на вино. Кои са те? Очакваните заподозрени ще се оказат на таблица 3, след малко ще я видите. И това са наистина едни количества, които са впечатляващи в сравнение с това, което се произвежда в България. България, уважаеми зрители, има 1/3 от територията на Италия. А винопроизводителните райони на тази 1/3 от територията на Италия не са по-малко. И погледнете, България произвежда 40 пъти по-малко вино, отколкото в Италия. 40 пъти. Не е 4, 40 пъти по-малко вино на територия 1/3 от тази на Италия. Айде Франция, нали, Испания, те са по-големи по територии. Долу-горе Франция е 4 пъти, Испания е 5 пъти по-голяма от България, но пак съотношението и там е полените Германия. Една Германия, дето имат, ние сме разглеждали там две долини, едната на Мозел, другата по Рейн, и там по тия стръмни каманаци произвеждат гроздето си. Полените, тя произвежда около 8 пъти повече вино от България. Австрия, Унгария, Гърция до нас тук, по каманаците и по сипите, и тя произвежда, всички знаем, там хори в Гърция. Благодаря за таблица. Наистина, този отрасъл е много изоставен, много е назад и аз не знам как търпим ние като българи да не правим това, което природата ни е дала, това, което ни е дал Господ. И аз винаги търся причината в самите нас, в българите. То е много лесно да каже, ама те отвънка не ни дават квоти, ама те отвънка не ни дават, не знам какво си, квотите паднаха, между другото. Да знаете, квотите за това да се разширявате, да се правят. Имаме съответно стъполовиен график, по който можем да разширяваме лозовите масиви, но познайте дали в България се разширяват лозовите масиви. Ние сме си виновни, ние не се обединяваме, ние всеки се е хванал, нали, имаме 350 винарни, уважаеми зрители, в България. 350 винарни, които работят. Повечето от тях, разбира се, са на бизнесмени, които имат и друг бизнес, и това е, между другото, го правят, но е много перспективно и аз съм убеден, че при една добра организация, при едно обединение на нашите винопроизводители, ние наистина ще се пробием път, защото не може, не може от нашето качествено грозде да не става хубаво вино. Не може, като отидеш в Германия, да я гледаш и в други страни в Европейския съюз, да гледаш нашите бутилки най-долу, е там, където даже по-възрастните купувачи не могат да се наведат и да вземат бутилката. Нищо, че струва евро 60, евро 80, 2 евро. Там са нашите цени. И в същото време виждате едни стелажи на производители на вино от Италия, които само на един стелаж, не на някои, са посочени различни марки вина от различни региони. Ще стане след малко дума и за това. Ние като нация не можахме да изтеглим едно от нашите вина да излезе напред и да се знае. Като кажеш България, да се сещаш за ето това вино, което се рекламира и по Евроспорт, рекламира се и по другите там телевизии. Сега, нали, направиха вече това да гледаш програми, които са минали, или пък в филмови, там е пълно с реклами. Ние не можем като нация да се обединим, да имаме една политика, да наложим ето примерно българското грозди Маврут, съответно марката вино Маврут. И да я наложим всички да знаят, че в България се прави едно уникално вино, което е било дало сили на Спартак, защото той го е пил още тогава. Те същи сортове сега, които се гледат там в Южна България, на Асеновградско, в
Струмишката, долината на Места, в тия райони, където се е родил Спартак, пила виното същото. И да го наложим. Турците успяха да наложат, че Афродита била там и че майка Мария родена в Турция. И не можахме да наложим една марка. Айде сега да ви покажа, защо се ядосам. Сега ще ви покажа на таблица 5, да видите хората как са изтеглили напред съответните марки, като ти кажат за Испания, като ти кажат за Италия, ти съответно знаеш, поне и те попитат за една марка вино в Унгария и ти ще кажеш веднага. Полинете, Франция ми. Естествено, шампанско и бордо, това са нарицателни за Франция. В Италия казахме Просеко Кианти. Това не е реклама, уважаеми зрители, защото Просеко е вид вино, пенливо. Вижте в Испания, говорихме там за кава, за това темпранило, ще го видите във втората част, дано да имате търпение да гледате съответно рецептата за това как се прави домашна сангрия. Португалия ми. Португалия е Порто. Много хора се мислят, че името идва от виното Порто. Германия ми, Ризлинга ми. Унгария е тукайско. Гърция. Знаеме тая рецина, дето за нищо не става, обаче предлагат навсякъде, хората я пият студена и викат хубаво вино. Значи, България има, аз както казах, има Маврут, има Гъмза, има Димят, Тамянка. Абе, дайте да изкараме една от тия марки, да ги направим, да ги промотираме всички заедно, българи. Благодаря за таблицата. Защо се обръщам? Защото, уважаеми зрители, ще ви кажа, че бивам спиран така или пък заговарян от хора, които изобщо не предполагам, че проявяват интерес към това предаване. И хората, наистина, някои се интересуват от това, което аз се мъча да направя, а то е да накарам не само обикновения производител и да му дам така малко да го подтикна да продължи да се мъчи да произвежда, защото и друг път съм казал, в България да произвежда селскостопанска продукта е мъка. Мъка вместо да е радост. Надявам се в близко бъдеще, най-после в нашите глави да озрее мисълта, че ние искаме да направим един пробив с нашите малини, с нашите ягоди, с нашите домати, с нашето грозде, с нашето вино и България да благоденства от това, че тя е орисана от Господа да живее на такова златно място, на такава хубава земя. И така, уважаеми зрители, привършваме нашето предаване в първата му част. Втората част също ще бъде интересна за вас и аз се надявам, че някой от вас ще останат и ще я гледат в 17 часа и 40 минути или 35 минути, веднага след новините по телевизия СКАТ. Ще говорим за различните вина в България, за закона за виното, който вече сложи едни така правила, които се изпазват. Благодаря ви за вниманието. До 17 часа и 40 минути по телевизия СКАТ.